Гледам, че пушиш. Да, пуша си, няма проблем. Някакви лепенки против, които да помагат на пушачи. Коя беше? Глутатион. Аз за себе си, само че той беше друг повод, да не точно цигарите, а плуването. Понеже през лятото, като ида на басейн с децата, ме направи впечатление, аз все пак съм си и на доста години вече. Няколко дължини и вече не че се изморявам, но почвам да нямам въздух. И веднъж така споделихте, ми казаха, че е хубаво глутатиона, който прочиства. Не мога да кажа, че ефектът е бил толкова бърз и толкова, как да го кажа, отведнъж да съм минал от 5 дължини да съм станал на 50, но 10 дължини горе-долу 2 пъти за около месец, което не мисля, че е малка разлика, преди да усета, че вече имам пак нужда от въздух. Казваш, че изхвърля токсините глутатиона, а по какъв начин? Аз нямам представа по какъв начин, но важното е, че действа. Това е което мога Странични да кажа. ефекти някакви да се наблюдават? Не, аз лично не. Но то всъщност е нищо, то е една лепенка. Разкажи за Деси от Ботевград. Значи, това е малко друго. Тя е една наша позната, която на 30 години се разболя от онкологично заболяване. Наложи се за кратко време да й направят 2 операции. И тъй като ние се интересувахме, тъй като ни е много близка, наистина много. И всички се притеснявахме. Първата операция беше в България. Оказа се, че не че не е успешно, но имаше още неща, които не бяха успяли лекарите в България да изчистят. Наложи се да се прави втора операция и след това и назначиха, ако не се лъжа, 8 химиотерапии. След втората или третата по-скоро химиотерапия, на всеки 21 дни бяха химиотерапиите. Бяхме излезли една вечер и бяхме седнали в заведение. След известно време ни направи впечатление, че тя не е точно в настроение за разлика от всички останали в компанията и на въпроса какво се случва, първоначално не казаше, после каза, боли ме страшно главата, което според нея било нормално за 3-я, 4-я, 5-я ден след химиотерапията. Тогава нещо, тя така ни обясни, се чисти организма. Питах я защо не пие нещо и тя ни обясни, че е абсолютно забранено, защото всяко лекарство може да даде отклонения в резултатите при следващата химиотерапия. Тогава, когато преди да се влеят съответните химикали в кръвоносната система, се правят изследвания. И малко на майтап беше, казах, да, и чакай сега ще лекувам, сетих се, че имаме ни отлепейки, които обезболяващи, аз лично си ги слагам, когато имам главоболие. Какви са те? MP4. Ако не се лъжа, беше аналог на трамалгон, нещо такова беше. И първоначално, тъй като при химиотерапията тя няма всичко коса, нищо няма и тя беше с перука. Първата реакция и беше нейна, не, как ще свалям заведението пълно, хората около нас, как ще сваля перуката. Казвам, бе, сваляй перуката и накрая малко на майтап буквално хванах, че бях отлепил вече лепенката. И след 2 ръки човек много не мисли, буквално дигнах, лепнах, сложих лепенката. В смисъл, лепенката, сложих перуката, тя първо почна, как я, виж на какво приличам, там оправа косата, да не се смеят хората. На другия ден се обади и каза, че виждаш ли, иска лепенка. Изпрати приятеля си, който купи няколко кутии тогава, ако не се лъжа, бяха 3-4 кутии, купи най-различни. И магнези, и обезболяващи, даже купи 2 вида обезболяващи. Аз тогава каквато хванах, такава сложих. И по-късно е споделяла. И дори ако дойдете, съм сигурен, че няма ще го потвърди това нещо, че тези лепенки са нещо, което са и помогнали много по-лесно да преодолее целият процес на химиотерапия, защото той е свързан с едни така доста сериозни болки. По нейни думи, дай Боже никога да не ми се налага да разбирам. Но каза, че
помогнало е това нещо. И при положение, че тя всъщност слага една лепенка или две най-много, зависимост от това да не паднат, на практика и като цена всичко това е устроено, въпреки че там вече за пари не се говори в такъв случай. Беше много доволна. Благодаря.